утро! Добро утро! Ние се намираме къде? В Румъния, Букурещ. Иска да изпея Нума-нума и ама мисля, че това нямаше да се получи много яко, но да, в Румъния сме. Да, няма да го правим от 2004 годината. Ние се намираме в Букурещ. Повода, по който дойдохме сега конкретно в Букурещ, е, че съм записал част за сервис на Теслата, нещо, което не сме правили до сега. Не, че имаме някакви големи проблеми, ще ви разказвам за малко. Но ще съчетаем и идването ни до Букурещ с една мини ваканция, мини разходчица, да. Екскурзийка. Днес ще правим разни интересни неща в Букурещ. Ай, аз съм тук, като Амая. Ние вече пътуваме към сервиза. Както ви казах, намираме се в Букурещ, защото в Букурещ е най-близкият сервиз център за Тесла, официален, а предвид, че Теслата ни е гаранционна, има някои неща, които искаме конкретно в Тесла сервиз да си ги правим. Сега, проблемите ни с Теслата всичките са дребни. Първият е най-недребен от всичките и ето това. Тесла Build Quality. Да. Разкачи ми се оплътнението от вятър. Нямам представа как се случи, това е безумно и не би трябвало да се случва. И също така ми свири едно от другите оплътнения. Имам и едно бежично зарядно, което трябва да бъде сложено. Като цяло всичките неща са доста дребни, не би трябвало да ни струва нищо, защото колата е в гаранция. Но това ще го проверим. Любопитното е, че стигнахме от София до Букурещ, което са 417 км с точност и ги стигнахме за 69 кВт-часа, иначе казано с по-малко от една батерия. И това нещо ни струваше скромните 3,50. Скандално. Да, а с цетката, другата ми кола, C43 AMG, ще ни струва 150 лева. Разликата е скандал. Не, ти съзнаваш, че сме дошли до Букурещ за по-малко от една кутия, примерно цигари. Да. За 3,50, за едно кафе в център, даже по-евтино. В смисъл, скандално. Но да, сега ще видим, никога до сега не сме ходили в сервис на Тесла, ще видим какво е усещането. Разбрахме се с хората в сервизния център, сега ще направим инспекция, която ще отнеме около 3 часа и ще разберем после какво има да се прави конкретно и колко време ще отнеме, но сега първоначалната инспекция ще бъде 3 часа. Помолих за Loaner. Loaner е кола, която те ми предоставят за времето, в което моята е на ремонт. За съжаление ми казах, че имат само 3 и в момента и 3-те са заетите, че ще се придвижваме супер. Но си отиваме при момичета, защото готиното е, че освен нали, сервизния апойнтмент, ще си направим екскурзика. В Букурещ има разни интересни неща, които да се видят, тъй че няма никаква причина да стоим и да чакаме тъп сервиз. Кризи е тъти. Какво правиш? Добре. Играхте ли? Добре. Какво става, мамче? Нищо. Дали пак не съм пипала нещо? Имам, на фокус ли сме? Никой не знае. Аз съм добре. Парк е огромен и успяхме някакси да се намерим, мисля. Всички заедно да съберем групово. И сега мисля да ходим да напълним тези коремчета с нещо вкусно. Гледах, че в Google има някакви такива ресторанти. Ти имаме на произволен принцип, без нещо предварително планирано. Ще намали да ми стигне, запитай. Питай. Питам, обаче не става. Това е ресторант, в който отиваме, има морска храна. Ми да. Речна храна, построй. Храна за русалки, любов. Има ли за скай русалка? Да. Знаете ли какво е скай русалка? Ако имате деца и те гледат Пес Петро, знаете какво е. Това е една от най-извратените детски героичите, което половината е риба, половината е куче. Сега е много ясно на тази площадка, защото, примерно, имаше 20 родители. Майки, нямаше бащи, само 20 майки, от които може да видиш различните типове майки на площадка. Има такива, които стоят и си цъкат само на телефона. Има такива, които интерактват нон-стоп, нон-стоп търсят контакт с детето. Има такива като мене, които нон-стоп обикалят пък покрай детето. А има такива, които ги хранят по площадките. Въобще пълна палитра от енциклопедия да видиш всичките типове родители на площадка. Та вие от кой сте? Ето аз си признавам, защото за мен няма перфектния родител, нали? Чакай, ти не съм статив, стой. Тя не била статив. Струничка си, иначе, Мице. Да, вие от кой тип? Това вече го зададе. Мамо, вижте. Спинкай, мамо, спинкай. Ето там се намира детския кът. Аз смятам, че намерихме страхотно заведение, в което освен, че сервира доста вкусна храна, има обедно меню, което е от супичка, сега носим месо, картофки, изобщо подходящо е за дете, има страхотен, обезопасен детски кът, можеш да оставиш детето да го наблюдаваш и си същевременно много красива гледка до водата, а в самия ресторант е пълно с пиленца. Ей, това вече кефа да можеш да оставиш детето в детски кът е топ. Да. И навсякъде има малки пиленца, които летят над главите ми, не знам дали ги забелязвам.
контражурса. А Майя заспа току-що. Почти не заспах с нея, но имам трима на човека, на които трябва да върна обаждания сега, в момента, в тази секунда. И просто нашата малка скромна фирмичка започва тук сера на тази маса и докато детето спи, ние ще свършиме нещо, защото, приятели, делничен ден е и хората не ги интересува, че ние сме в Букурещ, защото го правят колата на ново. Ние си имаме някакви задачки. Та да, сега имаме да ги поотметнеме малко. Детето заспа много сладка. Обещахме и, че след като се събуди, пак ще ходим на приключения, така че заспа с голям кеф. Даже е хубавото е, че ще може да ходим на каквито си приключения искаме, защото тук що ми звънаха, че колата е готова. И двата проблема, които имах с колата, са отстранени. На първо място сложиха ми хъба за бежично зареждане, тъй че вече мога да си зареждам телефона. В момента няма как да го покажа по очевидни причини. Но също така и си ми направи реглаж на прозорците, тъй че вече не свири при движение, което е супер. И един допълнителен жокер. Когато си записвате час за сервис на Tesla, винаги е добре да пишете, че имате, че нещо ви чука по предницата. Две са причините. Първо, че когато си записвате час, минава доста време, в моят случай беше 2 месеца, защото проблемите не бяха сериозни, което съответно ми дава време да се разбие предницата, ако ще се разбива в този период. Но дори да не се разбие, техниците я преглеждат, когато я докарат, що ме описа този проблем, тъй че могат да бъдат намерени дори проблеми още преди да станат звуково явни. И големият въпрос, колко ми струваше това цялото нещо? Пам, пам, пам! Фактурата, както видяхте, беше за 1532 лева, примерно. Крайната ми фактура е за 0 лева, защото това са все гаранционни неща, които не подлежат на плащане. Генерално, доволен съм. Експириенсът беше много, много лек и много приятен и определено не съжалявам, че ми се наложи да мина по този път. Малкото вече би трябвало да е станала и да започне най-накрая екскурзионната част от това пъто. Ние вече се намираме в центъра, в старата част на Букурещ. Да, чакай малко, маминка. Решихме да спрем тук на платен паркинг и да се разходим, като идеята беше да стигнем и до парламента, но той е малко по-далече, така че ще се ограничим тук. Записала съм си списък, че искам да видим тази емблематична книжарница, която се надявам да влезем, и кафето на Ван Гог, но и общо взето като цяло да ще разгледаме абсолютно всичко. Нещо интересно за Амая, тя когато попадне в такъв магазин с толкова много изкушения и толкова много интересни неща за нея, тя знае, че има право да си избере само едно нещо, дали ще е книжка, дали ще е някоя играчка, и само това е позволеното. Ние не знае, че, т.е. най-ясно е, че няма да се купи повече от едно, не мрънка, чуди се, връща, сменя, но избира само едно. Когато отидем в супермаркет, е, там става страшно. Там искам това, искам това. Все има някакво мрънкане, все има някакви скандали, което е супер странно, защото в меката на детските играчки, което има толкова много изкушения, тя е супер праволинейна и си казва, добре, само една, няма да се караме. И супермаркета за една кифличка може да ни обърне живот. И това не е от сега, защото, например, когато бяхме в Турция, си имахме си един магазин, когато ходихме на една от разходките там, които правихме много често. Имаше едно място, където влизахме в един детски магазин и тя знаеше, че влизаме вътре само за да разгледаме, че няма да купуваме нищо. Та в това отношение е много, много стриктно, но по някакъв път в Lidl имаме проблем. Трябва да си избираш битките. Това е като имаш дете. Това много бързо ти става ясно, че трябва да си избираш битките. Не може за всяко нещо да си стриктен, защото ще откачиш. Докато Мум и Амая продължават да се търсят някакви любими неща за Амая, тя не успя нещо да си хареса в тази книжарница. Сега дойде ред и тук намира винаги място, както в сърцето ми, така и в гардероба ми, така и в нашия YouTube канал, именно за Рена. Тук е момента да кажа за тяхната нова колекция, която вече представих в Instagram, но ще спомена и тук, защото сигурно има някой, който не е чул или не е видял тези съвършенства. Дамски, готини, красиви чанти, които са български, шити са тук и са от естествени материали, като може да видите, че новата им колекция се окрасява с много цветове и може всеки един аутфит да го направят забележителен и да направят акцент. Също така, те са в активна кампания в момента, т.е. ако гледате това видео до 17 април, вие може да се възползвате и от отстъпка. Всичко това ще бъде изписано тук и ще оставя линк долу в описанието. Вече много хора от вас са изкифили на този бранд, имат тези чанти и са фенове на Зарена, както и аз към тях. Така че благодаря за доверието да представя новата колекция именно на моята аудитория, защото само от готини мацки. И още нещо интересно, сега съм с тази чанта, но тук носа още две чанти на Зарена, като раницата, която вече е ползвам може би година и половина или нещо е такова.
Да, около година и половина я носа на всяко едно пътуване, летище, кола, багажници. Къде ли не ги влача, не я влача, тази раница не е мръднала и побира абсолютно всичко, като мои лични неща, таблети, неща за работа. 10 от 10 са за мен, така че разгледайте ги, ставим сами. Да ви кажа, че ако някой ми беше казал наистина, че бащите са толкова отдадени на дъщерите си и толкова им ходят по гайдата, но момичето го монтираш и ти го казвам, колко и се връзваш на това момиченце. Не е истина просто. А защо не? Това българцата не беше. Здравей! Ще пием ли едно кафе да видим дали има сокче? Ти нещо? Ами нямаше други играчки да пес. Нещо, което ми прави впечатление, на 100% от местата, на които сме седнали да хапваме или да пиваме нещо, няма менюто, всичко е дигитално. Няма нужда от тази хартия навсякъде. Всичко е дигитално, всичко е на телефона. Вадиш, сканираш. Няма проблем с опет. Няма значение. Може би добре тук да го кажем, защото го прочетохме преди да дойдем, че тук таксицата не са толкова оферта, колкото Uber. Така че ако дойдете тук, е по-добре да се уверите, да се доверите до Uber, нали? Ти днес се качи вече. Да, днес пътувах два пъти с Uber в посока, значи беше 10 км, ми беше около 20 лева в посока, 17 лева, с бакшиш 20 лева в посока, беше много бързо, всичките хора бяха много възпитани, много... И го поръчваш за секунди през телефон, дори не знам, в смисъл, много добре знам, що в България спрях на Uber, но не смятам, че е честно, защото... Но по-скоро, да, това иска да кажа, защото като четох в интернет, казаха, ами дете се доверява на таксицата, не искам да обяснявам какви са. И нещо друго, което си заслужава да бъде отбелязано, това е, че в заведенията вътре, вътрешните им помещения, не се пуши нищо. Не само конвенционални цигари, ами не се пуши айкос, електронни цигари, крек, хероин и така нататък. Вътре е за дне пушачи, нещо, което много уважавам. Искам да науча детето на нещо, което самата аз казвам, какво е това, какво друго казах, какво друго казах. Какво ще? Еми ще го направя в бързината и тя го казва и аз си правя забележки, също време аз го казвам по същия начин, което е една много дълбока тема на едни книги, които в момента чета и Ая и Ном ми се подиграват за отглеждането на децата и за грешките, които правим. И така, ето един... Не, книгите са супер, въпросът е да не е целенасочено да ти изграждат комплекси. Това е... Не, те не ми изграждат комплекси, но в момента съм на етапа, в който имам много нужда да си обясня някои мои емоции, то се отнася до поведението на Амая. Мисля, че точно перфектно го обясних. Какво ще рече това? Понякога съм и ядосана, понякога съм и нервна, понякога искам да и крещя. И някакси ми се иска да си ги обясня тези емоции, да си ги по някакъв начин наредя в главата, за да ги огранича или да ги контролирам. Всеки родител ме разбра какво имам предвид, просто да, в такъв етап съм, в който смятам, че това нещо мога да го разгадая. Не знам, да кракнеш кода. Да разбия схемата на изнервения родител. Не знам дали много ми се получава, може би се изнервям на всички около мен, отколкото на детето ми избива натам, но да, всичко е смислено. Каза ли това изречение, поантите от това нещо, че знаем, че обичате децата, въпросът е да се научите да ги харесват? Да, той го каза малко драматично, а то е забавно. Ха-ха, всеки си обича детето, но важно, на колко го харесва. Да. Храна за размисъл, храна за размисъл. Ая, с друга храна, мислиш ли си вече? Дай ячичка на тати! Хората си казват, това момиче, какво ли прави там? А това момиче, какво прави? И аз се питам същото. Кажи, какво правите вие? Ами не, аз искам ми се да кажа, че съм дошла по работа, не. Не, само да ви кажа, Ая вчера на границата стоим, чакаме една дългопашка, Ая отворила лаптопа, пише имейли, беше много драматично. Да, но просто рязката промяна в плана в последно време ме докарат до тук и реших аз да се присъединя до тях към компанията на това семейство. И защо не? Бормалинк. Може би друга ръка трябваше да тържа. Мога ти кажа, че без другата ръка се оправяме, без яйо нямаше се оправяме, човек. Тъй, че... Да. Не е вярно. А много мисля да ви кажа нещо супер интересно. Чакай да това помня. Това е моят дримшот. Да, слушам те. Браво, мамче. Какво ще кажем, тата? Бе, това е предизвикателство. Ти като един професионален актьор трябва да го поемеш сега, този кадър. Искам да ви кажа, че вайба е тази хубава българска дума.
Зайко, вайба, който ни усети... Кажи да е усещането. Стария град в, на Букурещ е... е... Това е предизвикателство, се уважава. Е много подобен на Капана в Пловдив. Има много заведения, има много крафт, бири, спешалти, кафета и така нататък. Да. Готино е. Заслужава си, попаднахме на, на едно място, на един детски кът, ето го, където слушаха 50 Cent, се пушиха много, много на ригилета, имаше 2000 двойни ябълки. И всеки ни покани да седнем там, въпреки че бяхме за детето, което беше смешно. Да, там пък имаше турски вайб. Ломеше да. И с викачите. Да. А освен това не беше и в центъра на кадъра. Изобщо мисля, това ще се получи перфектно и ще бъда оставена тук. Нищо, ти сега си го тренираш и няма да го сложим. И се намираме пред парламента в Букурещ. Както го наричат те, дом на народа. Хора, любопитното за ето тази сграда е, че това е втората най-голяма административна сграда в света. Единствената по-голяма е Пентагона. Наистина изключително внушително изглежда. Изключително внушително е. А, това, което четахме е, че разходите за отопление и, и ток на, на сградата са 6 милиона на година. Долара. 6 милиона долара. What? Брутално. И кога, след като е паднал комунистическия режим, румънците по принцип не я харесват много, много като сграда, защото тя е символ на един от минал режим и много хора са загинали по време на строежа на, на тази сграда и много хора са изгладували реално парите, които са, са влезли в тази сграда и са искали да я бутат. Само че се оказало, че ще бъде по-скъпо да я взриват и да я разкарат, отколкото да я довършат. Затова просто са я довършили. На много внушително. Не, наистина, когато минеш с колата, например, това за сигурност си заслужава да се види, но когато спряхме с колата отпред, просто си такова едно огромно, огромно е. Другото, което е за хората, които ще дойдат тук като нас и не са идвали, има парк отсреща с детска площадка, виждам там, че има кафенце, виждам, че хора тичат тук наоколо, така че готино колела, тротинетки, готино място е хем родителите да го разгледат и да се така впечатлят от мащаба, хем и децата да, да им е готино интересно. И много комари има, така че децата според мен също, също биха се загледали. И така, ей, нашите хора избягаха. Чао! Вижте голямата къща! Мале, каква голяма къща, тат! Да! Мале! А сега ще се включа пък, защото ще ви кажа, че точно срещу парламента ние, тъй като сме с кола, отидохме от... Така. Зарадва ли се? Дека му дадем една секундичка на ум да си вземе шегичката. Та, а, пътя към парламента от предната страна, какво си да отъщават? Е много красив, тъй като е насякъде, е, по целия път има фонтани, както Амая казва, котани. А, има една огромна част с, пак така, с водни съоръжения и изключително красиво. Залеза е отсреща, ние сме го изпуснали, тъй като дойдохме отляво. Отясно, но ме разбрахте. В смисъл, така ви казвам, това иска да се включа за хората, които идват тук и не са с кола. И отидете си, направете една хубава разходка по улицата с фонтаните. Директно към парламента. Няма да съжалявате. Вау, е много е яко. Поздравяваме ви с тази гледка. Така на зале се целихме в момента, обаче да. Много красиво. Е, няма фонтани, но... ето го красота, истинска красота. Е, сега мисля да паркираме и аз да мина по Триумфалната арка. Искаш ли като Ванко едно да, да снимаш? Да спре. Така, Амая, имаш много сериозен избор пред теб, защото ние не можем да вземем решение. Уникална възможност имаш, тат, да определиш какво ще правим тази вечер. Мисли лайзли. Така, искаш да вечеряме навън в ресторант или искаш да си изготвим нещо и да се преберем в апартамент? Да се готвим нещо и да се преберем в апартамента. Къде да се прибереме? В апартамента ми. В апартамента? Да. Към апартамента? Е, това е сговорна дружина. Амая гледа, двама проработят, Амая гледа. Какво правим? Някаква супер необичайна вечеря за нас. Да, салата, цезар, да, хормони и за детето паст. Да. Сериозно в караваната любов, не в караваната, в кемпера, но към едно. Да, в кемпера може би имахте белачка. Да. Защото Airbnb-то е много приятно, много е хубаво, много е просторно, но няма белачка. А, Амая ще яде паста на Пес Патру. Ме се поизморили, честно казано, но нормално днес беше, беше дълъг и емоционален ден.
Направихме си пазара, само че не го заснехме, защото това е нещо, за което ще си говорим в следващото видео. Това ще е поредното видео от серията ни, в което сравняваме цените на държавата, в която сме, града, в който сме, заедно с тези, които са ни в България. Като основна част от тази поредица е, че правим един и същи пазар и в супермаркет в София, и в супермаркет в мястото, на което сме. Но затова друга ценица. Сега време за вечеря. Почивчица. Говоря си аз. И това, което остана да ви разкажем, е за апартамента, за Airbnb-то. Как попаднахме на него? Супер случайно в интернет. Това, което ни допадна, е, че свободно се паркира на минути, на 2-3 минути от този парк. Широко, просторно, две семейства преспокойно могат да се чувстват добре и комфортно и да си имат собствено пространство. Избрахме Airbnb, а не хотел, защото за тази цена, цената беше не малка, 370 лева на вечер, даже близо 400, но пък имаш спокойствието за уюта и за самия интериор, който също ни допадна много. И ще има спокойствието, че имаш лично пространство, което за нас в този момент беше важно. Да, и ритъм на деня, който ние си определяме, защото би ни било трудно да се съобразяваме с това кога има закуски, вечери, обяди и така нататък, защото сме динамични туристи, така да го наричаме. Това беше от това видео, надяваме се, че ви е било интересно, извиняйте. Да. Може да изгледате и другите ни travel влогове и другите ни видеа със сравнение на цените. Оставям ви линки към двете плейлисти. И до нови срещи! До друга ценица! Чао!